теглиш кредит, за да си платиш вноската по стария. Ето това измисли финансовия гений на правителството с новия бюджет. Тоест, аз с мога да се рефинансираме веднъж два пъти, но на третия път банката ще ви откаже, ще последват колектори, ЧСИ, опис на имущество и така нататък. Но държавата може и го прави всяка година. Тегли, плаща вноска, покрива разликата в дефицита, за да стане 3% и всичко е розово. Добре, питам аз, как може фалиралите гърци, които имат 360 милиарда евро заем, за миналата година са платили вноска от 6 милиарда и да им остана 12 милиарда излишък. Не дефицит, а излишък. Ами може. Въвели с строка в финансов контрол и дисциплина. И то не върху малкия бизнес да тормозят хората, ами върху големите корпорации. Само глобите за нелоялни практики и спекула за миналата година са близо 200 милиона евро. 50 милиона евро глоби на търговските вериги, 35 милиона евро глоби на мобилните оператори, 20 милиона глоби върху енергийния сектор. Всичко се контролира. И туристическия сектор, и финансовия сектор, и предприемаческия сектор. Ами данъците въведаха еднократен данък 90% върху търговците на ток. И правилно, защото спекулата с нещо, което хората без него не могат да живеят, е отвратително нещо. Събраха 600 милиона и какво направиха? Дадаха ги на най-нуждаещи се, дадаха ги на пенсионерите с най-ниски пенсии. В България просто трябва корпорациите да се научат, че трябва да поемат тяхната социална отговорност. Да, това може да стане само насилствено. Трябва да се въведе точно ясна дефиниция какво е това спекула и оттам нататък глоби до дупка. И огромни данъци върху свръхпечалбите. Огромни данъци. На който не му харесва да си ходи от България. Така, накрая, ако остане само Козлодуй да продава ток, цената ще падне наполовина и за хората, и за бизнеса, а държавата няма да се налага да го дотира.